защото е малко, пък аз съм и тин. Ела тук, ако не. Може ли да седна? Може. Аз искам така да се върна малко по-назад, защото почти всички, които сме тук и които след това бяхме в Вулкан, минахме през един друг етап, така наречените гаражисти. Малко хора си дават сметка за този момент, но наистина нещата почнаха от там. Защо? Защото на време, когато почнаха да се строят тези нови кооперации, всички имаха гараж, обаче нямаха коли. И почнаха да дават гаражите под наем на художници. И около Ботевата градинка в новите кооперации, там бяхме страшно много хора. И Петър Маринов е бил, не знам, беше ли там, Коли Никола, Бог да го прости. Ботевата градинка, не се каже, там има едно движение гаражиза, което е преди Вулкан. Точно за това, за това говорим. Точно за това говорим. И постепенно тези, това е мене, гаражизъм или гаражисти се премести в Вулкан. Защото почнаха да се освояват ини територии, ини атилета, ини пространства.